Единствен и неповторим. Да, такъв е следващия ни гост в студиото. С огромно удоволствие, чест за всяко едно телевизионно предаване да посрещне Георги Христов. Правим го наистина в неделното утро, в следващите минути, с желанието да поговорим за неговото ново мото. За пей сърце. Пей сърце по три умножено. Заради новия албум, заради концерта на 27 април, заради турнето, което започва. И трите се наричат по този начин пей сърце. Скъпи, уважаеми господин Христов, Жоро. Какъв е шанса да започнем малко по-приятелски, защото сме приятели вече десетки години? Здравей, Жоре. Изключително ми е приятно за поканата. Аз ти благодаря, че си при нас. Приятелството и уважението ръка за ръка. Георги Христов е в нашето студио. Пишете ни, скъпи зрители, пишете ни всичко, което ви интересува за песните, за музиката, за годините, за славната кариера, въобще всичко, което ви интересува и най-вече за новините около Жоро, които той сега ще ни представи. Но започнах с пей сърце. Има смисъла на голямо безгрижие тази фраза. Нали? Българите казваме, всичко е пей сърце, нали? Няма голямо значение. Това е живота върви безгрижно. А също така има една перефраза, пей сърце, хвърчи еди какво си. Но това не отговаря. Това е само за верните и лекомислищите. Да. Напротив, сърцето за запее, то трябва да премине през много трудности, през много да преодолее негативните реакции, да преодолее болката и тогава то ще има сили да запее. Тоест, и ще бъде чисто. Цялата серия от музикални новини, с които идваш при нас, не са родени от безгрижието на пей сърце, пък каквото ще да става. А напротив, родени са от усилия, от някакви процеси, от някаква мъка, от някаква творческа трудност. Ще ти призная, казвал съм го пък и пак ще го кажа, нищо в моята кариера не дойде даром. Нищо не съм получил на готово. И за всичко съм се борил, всичко съм постигал сам. Но съм щастлив за това, че никой не може да ме потупа по рамото и да каже, аз те създадох, аз ти помогнах. Да, безкористно са ми помагали много хора и са били до мен, но някой да ме е направил, не. Не бих казал. Горд съм, че сам съм градил своето име, продължавам да го градя и ще продължавам. И тези три музикални новини, Жоро, които те отвежда днес в студиото, доказателство ли са, че под плещите ти, под раменете ти има много работа? Много ли работиш? 100 неща ли правиш едновременно? Как така и турне, и албум, и концерт? Аз съм от хората, които нищо не прави на сила и на всяка цена. Не обичам, даже да не кажа, че съм и мързелив в творчески план, но когато дойде яйцето на еди кое си, се стягам и започвам действително да работя не 3 в 1, а 5 в 1. И така след нова година, когато реших да направя този проект, всичко взех под своите мишници на куп и албума, и концерта, и турнето, всичко се планира. Обичам когато работя, да работя. Когато почивам, да почивам. Когато пея, да пея обаче. За разлика от много хора, които правят много неща фалшиви в своя живота, дори и говора им е фалшив. Много често. Усилията за 27 април ли са съсредоточени? Всичко логично и последователно ли идва? Тогава ли излиза албума, който носиш в момента в студиото? И много ми се иска да покажем сега на зрителите. Значи, всичко си има ред. Планира се концерта, планира се албума, започва да се работи от моя екип по концерта. Успоредно с това аз работих върху ето този албум, чието премиера е днес при теб. Пей сърце! Ето така изглежда визуално новия албум на Жоро Христов. Той ще стабере. След малко ще разкажем за съдържанието на този албум. Миналата седмица, идея, да? Колкото да ти е странно, миналата неделя, само преди 5 дни този... Преди една седмица влезе в производство и трябва да бъде готов за... да го получат вече на самия мой концерт на 27 април в зала номер 1 на НДК и разбира се в разпространителските мрежи, но такива в България в последно време са абсолютно разрушени. Почти няма дистрибуторска мрежа за музика, така че хората ще могат да си го поръчват през моите официални страници и той ще им бъде доставен. Какво ще съдържа новия албум? Разбира се, че музикалния облик е въпрос на личен вкус и на композитора, на твоя и на композитора. Въпрос на сътрудничество. Но какъв е твоя сегашен музикален
вкус, визия, саунда, какво да звучи, как да са подредени песните, какъв да е стила, шлагера, големите хитове, голямата балада, присъства ли пак нещо, смятам, което... Смятам, че присъства. Извинявай, би ли ми го дал, че вече не си пия редовно гинко билобата и... Шегувам се, разбира се. Не знам защо. Първо трябваше да се нарича албума «Щастлив съм». Обаче явно не съм толкова щастлив, та реших да бъде «Пей сърце» и така да направя 3-1 «Пей сърце». «Пей сърце» записах преди 30 години. Това е една канцонета по блестящия текст на Надежда Захариева. А след 30 години записах «Пей сърце». Оказа се, че я записах в същата тоналност, но тя звучи съвсем различно. Значи аз съм минал през много голям етап на творческо развитие. Разбира се, благодаря и на Тео Грозданов, един прекрасен китарист, който промени абсолютно визията на тази импресия. Аз не бих я нарекал песен. В албума включих и 4 нови варианта на мои песни, като «Безкрайна любов», която беше балада, в албума е в дискотечна версия. Нов вариант на «Какъвто съм, такъв съм», нов вариант на «Всичко или нищо». Още 4 такива песни има, мисля. И всички други песни са песни, които съм пял последните няколко години. Нови песни, които не са включвани в мои албуми, като «Скитника», като «Не подавай за с Богом ръка», като «Целуни ме вчера», «Две целувки» на Ангел Симеонев и Димитър Гетов, Джина Дундова, новия дует с Нели Рангелова също е включен тук. Една съвсем нова моя авторска песен, която премиера действително ще бъде на концерта на 27-ми в НДК. Споменай, извинявай, много заглавия си събрал, различни посоки на музикалния вкус, на музикалното преживяване от последните години. И знаеш ли, кой е най-голямата ми гордост, че тук е дуета ми с Валя Балканска на Излел Делю Хайдутин. Аз се чувствам горд, че реализирахме тази песен заедно с Валя. Космополитната Валя Балканска. Да, да, да. Спомена Нели Рангелова, когато се огледам в очите си, това ли е едно от посланията? Това ли искаш да на един концерт да правиш, да виждаш? Много ли е важно да гледаш в очите на публиката? Важно ли е тя какво иска? Много е важно аз да усещам очите на публиката, а публиката да усеща 100% искрено в моите очи. Защото ако тя не усети тези 100%, тя няма да ми вярва. И втори път няма да дойде на мой концерт. Истината, истината и само истината. Публиката не може да бъде лъгана. С Нели, разбира се, че ще бъдете заедно на сцената в зала 1 на НДК. Впрочем, имаш ли някаква, как да кажа, носталгия между носталгията и гордостта на човека, който пълни зала 1 на НДК? Това не е прецедент, разбира се. Колко назад да върнем лентата през годините? Първият ми концерт, първите ми два самостоятелни поредни концерта в зала номер 1 бяха през 91-а година. Може би преди мен само Лили Иванова при откриването на залата 81-а година, когато откриха НДК, направи 3 или 4 концерта, на които аз присъствах като 17 годишен, да не кажа какъв точно. И се възхищавах от залата. Направих през 91-а година два поредни концерта, на които за мен беше безкрайна чест да бъда режисьор великия Хачо Бояджиев, който реализира тази продукция. Действително беше огромна, с огромен балет, мисля, че беше около 50-60 човека, голям оркестър. От тогава не съм ги брил. Аз съм човек, който не води статистика, колкото и да е странно. Но десетки са ми вече концертите в НДК, но всеки един от тях е огромна отговорност. Защото като че ли софийската публика винаги има по-голями изисквания и очаква всеки следващ път ти да се надскачаш и надскачаш. Но колко да се надскачам? 4,80 не мога да прескоча. Стефка Костадинова прескочи 2,9 еднократно. От тук нататък обаче поддържа тези 2,9 и ето толкова години те са непрескочени от друг. Трябва да пазиш едно добро ниво, трябва да бъдеш честен. Извинявай, това много ли струва? Хубава метафора направи с 2,9. Много ли струва това? Скъпо ли е цената на името Георги Христов, който скача 2,10?
още не съм скочил, сам съм на 2009. Стремя се да скоча 2010, но дано с годините някога да го постигна. Пък и да не го постигна, аз съм благодарен на Господ, че ми е позволил да стигна до тук. А дали е скъпо? Да. Скъпо е. Аз платих заради професионалния си живот, дан личния си живот. Да, дълго жертва. Скъпо платих. Скъпо плащам, за да нося гордо името си. И смятам, че ще продължавам да плащам. Такава ми била кармата. Орисията, както се казва. Да те върна към този концерт. Правиш едно хубаво признание за личния живот, за цената на личния живот. Не знам колко човек може да бъде искрен, за да продължи тази мисъл с още няколко думи. Това ти тежи просто защото е признание? Не, не ми тежи. Не, да не бъркаме понятията. Не ми тежи. Просто аз съм... Човек не може да има всичко в този живот. Аз имам своите успехи на сцената. Имам любовта на публиката. Имам любовта на своето семейство. Не можеш да бъдеш щастлив на всяка цена и във всичко. Живота ни е една поредица от малки моменти на щастие. Когато успеем да оценим точно тези малки моменти, но много ценни, ние тогава ще бъдем богати хора. Представи си житейската везна, живота, който трябва да претегли, на края на живота трябва да претегли. Щастието или славата? Кое тежи повече? Не го мисля така. При мен няма такава везна. При мен щастието е сцената. И аз казвам, че съм щастлив, когато съм тези два часа на сцената, съм абсолютно щастлив. Не мога да кажа, че през другото време съм нещастен. Разбира се, в своя живот има моменти на щастие, има моменти на разочарования, има моменти на болка, но съм достатъчно силен характер, казвал съм го нееднократно, преодолявам, продължавам напред. Това е положението. Борбата продължава. Прекъснахте за концерта. Концерта на 27 април. Симфоничен оркестър, т.е. симфонични аранжименти на по-голямата част от песните. Да, гости на сцената. Какво е съдържание? Ще се снима ли този концерт? Искаш ли първо да го заснемеш? Искам безкрайно да благодаря на моя диригент и автор на всички аранжименти Ганчо Ганчев за блестящата работа и съвместна работа през годините. Искам да благодаря на оркестър Симфонията София с ръководител Свилен Симеонов за блестящата работа и на миналия ми концерт, и сега се подготвят безупречно. Да благодаря на цялата си група Черно и Бяло, на моите вокалисти, за безрезервната подкрепа, която имам от тях, защото аз не съм сам на сцената. Тези хора зад мен са жив организъм. Аз трябва да им вярвам, за да мога да работя 100%, както и те трябва да ми вярват. Не случайно след концерт винаги питам какво не ви хареса, а не какво ви хареса. Човек трябва да се учи от грешките си. Никой не се е родил безгрешен. Това ще бъде... Ще бъде Нели Рангелова, с която ще представим за първи път симфоничният аранжимент на Когато се огледам в очите ти. Ще има премиера на новата ми песен от албума. Надявам се тя да има добър успех като последните. Искаш ли да го снимаш този концерт? Не, аз не снимам свои концерти от 2014 година. Снимам ги само за свое ползване. 10 години от последния... Да. Не, даже 12. Последния снимах 2012 година. Снимам ги за лично ползване. Бих отговорил кратко и ясно. Българските телевизии не обичат да купуват изкуство. Всичко друго се купува, но изкуство не. А за съжаление, последните години особено, изкуството е доста скъпо. Не искам да влизам в битовизми, няма да ви казвам какви са разходите за един концерт в зала номер 1 на НДК. 6-циферно число. Понеже малко, извинявай, трудно чуваме в студиото звука, много тихо. Целониме вчера ли звучи, колеги? Че подскажете какво звучи в момента в ефир. Или пък пуснете песента, ако искате. Ако е Целониме вчера, да, това е песента. Да.
ми увеличете, за да чуваме. Много хубаво послание, годините на тази песен, която гледаме, поколенията, остаряването, в някакъв смисъл метафората и на ценностите. Въпроси ли са това, които те вълнуват? Никой няма, ако е на 20, да стане на 19 години. Никой няма, който е на 30 евра, да стане на 25. Просто всеки трябва да приеме възрастта като нещо, което е неотменно в природата. Аз се радвам и съм щастлив с годините, на които съм. Щастлив съм с целият този опит, който съм натрупал през годините. На моменти се чувствам 20 годишен, на моменти се чувствам 120 годишен. Това е самата истина. Приемам възрастта като нещо хубаво и много важно да успяваш да остаряваш достойно. Като катедрала, както се казва, не като църву. Хубаво е човек да знае и да прави така, никога да не съжалява за целувката, която е пропуснал вчера. За пътуването през годините, ето на това е посветена тази песен. Да послушаме финала й. Целуниме вчера, една от новите песни на Георги Христов, която намира място в Пей сърце, така се нарича новия албум, който на 27-ми ще имате възможност, разбира се, да се здобиете с него на 27 април, когато е пък и едноименния концерт, заедно и с старта на турнето. Две думи само, турнето потегли, препълнени зали, първата дата, първия град беше Пазарджик. За моя радост, да. Благодаря на моята публика, която през годините вярно ме е подкрепила. Благодаря, че винаги ми дава сили да продължавам напред и напред. И обещанието е нещо много силна дума, но обещавам никога да не я подвеждам. Както не съм го правил до ден днешен. Предстоят следващите няколко дати. След концерта в София на 27 април съм на 2 юни в Летен театър Варна. Не съм го посещавал Варна и Бургас, не съм ги посещавал от пандемията. Пловдив също, Бургас е на 3 юни, на 6 е Пловдив. Това са все летни театри. После ще направя една малка пауза и през есента ще продължа с още между 10 и 15 концерта в по-голямите градове. Сериозни ангажименти, истинско национално турне. Така звучи поне по начина, по който ни го описваш. Само, че надниквам в обложката на песните от новия албум. Българио, майчино обятие. Така завършва. Сега извинявай, но звучи много патетично, много драматично, много националистически. Имаш ли притеснение, че тази тема, патриотизма, се превърна вече в полумръсна дума, благодарение на нашите политици? Да си патриот, националист и да не продължавам с финала на това. Знаеш ли, Българио, толкова майчино обятие. Настръхвам и козаните сега, като говоря, обаче ще ти кажа, че аз след 40 години кариера си позволявам да пея песен за България. И то пея песен за родината си, не за държавата. Защото това е една тема, която би била възприета като популизъм, ако не е облечена в истина, в чувства и в достоинство към нацията и към отечеството. Текста на Джина Дундова и музиката на Димитър Гетов, които те сътвориха,
ме накара да се съгласи да я изпея, защото това е една песен, която дълбоко ме докосна. В нея се казва само така: нищо от тебе не искам, Българио. Да не забравяме, че тези, за които говориш ти, политиците, те само искат. Ние не трябва да се научим да искаме. Текстът е: само обич да давам със смирение. Какво? С гордост и благословение. Какво влагаш? Не трябва да искаме. Какво влагаш, да, когато казваш: пея за България? Ами влагам преди всичко своето достоинство национално. Нищо повече. Защото аз съм, въпреки някакви други жилки, аз съм роден в България, аз съм българин и ще продължавам да бъда такъв, където и да се намирам по света. Какво значи името Георги Христов? Ползваш ли името си? Дали го ползвам? Никога не съм използвал своето име, за да моля, за да искам нещо, да се възползвам от него. Не, за мен това е под първо обидно, второ под моето достоинство. Трето ми е неловко и неудобно да парадирам с името си, а много хора го правят. Това е нещо много жалко. Аз бих използвал името си, може би съм го ползвал някога, за да помогна на някой друг. За каквото ме е... За себе си никога. През годините никога не съм вървял напред с името си. Казвал съм, че ако има шанс след концерт, ще си махна физиономията и искам да вървя не знаем по улиците, да се чувствам като всички останали незабелязван. Не, не. Едно име се гради и аз се казвам Георги Христов на сцената. Градил съм това да бъда Георги Христов на сцената. Аз не съм българския Майкъл Джексон, не съм българския Стиви Лондър, аз съм горд, че съм българския Георги Христов, който и да съм. А носиш ли наследството на това, че в другите времена, в другата епоха, в оная България, по времето на социализма, бяхте звезди? Носиш ли наследство, че си звезда от социализма? Сега. Човек не трябва да изпада в това да рубува на коментари и такива. Да, модерното било фейкове, аз го наричам плювни. А ние сме много българите по плювните, най-точно казано. Въобще не ме интересува. Но нека си говорят, те не ми пречат. Нито са ме направили, нито са ми дали 2 лева, нито са ме нахранили. Те ще се съобразявам с някакви, никакви. Защото трябва да си абсолютен комплексар, да си позволяваш да коментираш друг човек, без да го познаваш дори. Обиждат хора, които са донесли олимпийски медали на България и коментират ме откъде на къде, ти кой си, какво направи за тая държава, та ще си позволяваш да коментираш едно име, което е донесло да се вее гордо името на България. Как може такова нещо? Не, станахме много лоши. Не знам защо, на какво се дължи това нещо. Но на всеобщото обедняване ли, на всеобщото това лицемерие, на тази злоба, която ни обзима последните десетилетия, не живеехме така преди. Тогава не си заключахме къщите, нямахме решетки по оградите, по прозорците, чарджетата на ключовете на къщите стояха под изтривалките. Абе, защо станахме лоши? Задавам си този въпрос, освен от немотия, от друг начин, не искам да го вярвам, че е така. Тоест, това ли е тъжният извод, който правиш? Бедността, немотията те прави и беден човек, беден духовно, душевно, и морален. Душевно, не знам дали беден. Винаги е свързано с материалното. Душевното, ние разрушихме селско стопанство, разрушихме икономика, разбира се, разрушихме култура, изкуство. Една икономика и едно стопанство за 5-10 години ще ги съградим наново. Културата на една нация се изгражда с десетилетия, да не кажа, векове. Ние станахме един болен културно народ
Казвам го с най-голямо съжаление. Добре, да няма ли управленци тази нация? Нали има културна политика? Нали има някой? Ако един политик ти каже, че милее за България, че се грижи за България, че иска тя да просперира, ти ще повярваш ли? Ние ги слушаме цял ден по телевизията едни и същи. Говорят едно и също и си правят каквото си искат. Ти гласуваш ли, извинявай? От време на време. Да ти кажа, миналите избори не гласувах. Защото бях разочарован, предишните гласувах. Обикновено гласувам, защото смятам, че моят вод ще... Нищо няма да промени, но поне съм... Знам за какво да се псувам следващите 4 години. Добре, нека да помоля режисьора да ни подготви една песен за финал, която, разбира се, той иска и която избере, за да направим един музикален финал на нашия разговор. А през това време да ти задам и последния въпрос. Бори ли се според теб... Какъв характер си? Бори ли се в теб усилието да кажеш истината или усилието да излъжеш? Аз имам проблем с това, че казвам истината. Това е моят огромен проблем. Не мога да бъда лицемерен. Да, влизам в конфликти, когато смятам, че съм прав. Отстоявам своите позиции, но когато разбера, че сбъркам, винаги имам достойнството да се извиня и го правя. Но аз съм такъв, какъвто съм. Какъвто съм, такъв съм. Още един рефрен от твоята музика. Добре, Георги Христов ни е на гости. Чудесно е, че се разделяме с тази покана за концерт, с това ново вдъхновение, нова рожба, Пей сърце се казва, и с тази амбиция да пропътува из доста градове на България цяло лято, за да се срещне с, каза, любимата си част от публиката. Моята публика, любимите хора. Хубав избор направи Стенли. Девойко, да. Мари Хубава. Една Мари прекрасна Хубава. Песен от моят филм «Скалната долина», реализиран от Българска национална телевизия. Една суперпродукция, с който много се гордея. Благодаря ти, че беше в нашето студио. Аз благодаря за поканата и много успехи. Георги Христов.